Имаме задача да подредим следните числа от най-малкото към най-голямото. Съветвам те да спреш видеото на пауза и да помислиш самостоятелно. Подреди тези числа от най-малко към най-голямо. Нека сега помислим заедно. Никое от тези числа няма стойност вляво от десетичната запетая. Тук няма единици. 0 единици, 0 единици, 0, 0, 0 единици. Нека отидем на следващото място надясно от десетичната запетая. Започвам с първата позиция след десетичната запетая, след което отивам към следващите позиции на по-малките разреди. Сега отивам до позицията на десетите. Тук имаме 0 десети. Тук има 0 десети. Тук има 0 десети. И това има 0 десети. Тук имаме 7 десети. Тоест, тук вече имаме десети. Тук имаме 7 десетки. Така че ще оставя това число като най-голямо. Подреждаме го от най-малкото към най-голямото. Нека сега видим позицията на стотните. Това, това и това имат по 0 десети. Нека видим мястото на стотните. Тук имаме 700. Тук имаме 700. И тук имаме 700. Тук нямаме стотни. Тоест, .е. тук нямаме нито десети, нито стотни. Така че това ще е най-малкото. То не съдържа нито десети, нито стотни. Това всъщност съдържа десети. Всички тези, тези три по средата, нямат десети, но имат стотни. И всички съдържат един и същ брой стотни. 707-700. Сега да погледнем мястото на хилядните. Тук имаме 9 хилядни. Тук имаме 0 хилядни. И тук също има 0 хилядни. Така че от тези три това е най-голямото, понеже то всъщност има хилядни за разлика от другите. Сега трябва да подредим тези двете. И двете не съдържат десети, и двете съдържат точно 700. Не съдържат хилядни, но тази има 9 десетохилядни, докато тази не съдържа десетохилядни. Следователно, тази е по-малка от тази. И вече съм готов. Мисля, че подредих числата от най-малкото към най-голямото. И ключът тук е да видиш позицията, която е най-значима. Най-предната позиция в числото. Това тук беше позицията на единиците. Сравняваш ги. След това отиваш до следващата по-малка позиция. И така продължаваш надясно, сравнявайки ги. И така можеш да ги подредиш по правилния начин.